Ето как ни правим опънати тавани, ако е гранитогрес и искат максимално горе. Това е нещо, няма пробиване. Тогава ето така лепим с лепило по ръба и след 24 часа става много корално. След малко ще опъваме тавана. Гаранция 15 години давам. От 2008 година ги лепя така, когато има гранитогрес. Плочките не пробивам. Ето така вече изглежда, като сме опънали тавана. Както се вижда, профила държи перфектно. Няма да има никакви проблеми. Тук не е малък процент на обтягаемост. Някъде около 9%. Всичко стои идеално с санков профил. За съжаление не мога да светна лунички, защото няма ток в апартамента.